Счита се, че студентският химн «Гаудиамус игитур» е използван още през 13 век, а авторите му са неизвестни. Съвременният текст е написан от скитащия немски поет Киндлебен през 1781 година, а за мелодия е използвана по-радо създадена песен от Гюнтер. За пръв път студентският празник 8 декември се отбелязва у нас през 1902 година като празник на единственото тогава в княжеството училище, Българският университет, Висшето училище, след решение на Академичния съвет от 30 ноември 1902 година. Датата е отменена след 1944 година и е заменена с 17 ноември, Международен ден на студентската солидарност. През 1962 година празникът на университета отново е възстановен на 8 декември. В продължение на годините се чества от студентите в цялата страна като студентски празник.